И още теми. Как е възможно човек, който представлява страна членка на Европейския съюз, да бъде номиниран за наградата Сахаров? Това заяви Слави Бинев в Европейския парламент в Страсбург по повод слуха, че той е номиниран за наградата. Наградата Сахаров за свобода на мисълта се връчва всяка година от Европейския парламент. С нея се награждават личности или организации, които посвещават усилията си за борбата за защита на правата на човека и основните свободи. В Европарламента се носи неофициално информацията, че за наградата тази година ще бъде номиниран българският евродепутат Слави Бинев. Според Бинев, идеята наградата да бъде дадена на български евродепутат е чиста подигравка с ситуацията, в която се намира България. Един ироничен пример, който да покаже неспазването на свободите в страната. Това са само слухове, които обаче себе си съдържат доза предупреждение. Как е възможно човек, който представлява страна членка на Европейския съюз, да бъде номиниран за награда Сахаров, която, както всички знаем, се дава на деятели и защитници на фундаменталните човешки права? Това звучи като шега, но повярвайте ми, именно тази шега направи групата на евроскептиците по-силна, защото те са прави. Те посочват с пръст проблема, докато останалите просто отказват да го видят. Еврофедералистите просто не искат да знаят, ако някъде има проблем. Хората може би си мислят, че това само слух, но повярвайте ми, това е диагноза. Рожденият ми ден съвпада с Международния ден за борбата на човека, каза Бинев и посочи, че този ден не е само негов, а и на Съюза около Национален фронт за спасение на България, заради усилията, които полагат в борбата за свобода в България. Българският евродепутат отново изтъкна проблемите в България със свободата на словото, свободата на медиите, липсващата среда за изграждане и развитие на свободен бизнес, както и липсата на свобода на избор заради манипулирания вод на хората.